Добър ден, господин Сидеров. Добър ден. На 12 февруари е създаден вестник Демокрация. Тогава излиза първия брой на вестник Демокрация. 12 февруари 1990 година. Вие сте част от екипа му. Вие сте един от хората, които са го направили. Какво си спомняте? Веднага ще ви коригирам. Тогава не е направен. Той беше направен по-рано. И понеже държите тук фотокопия на първа страница от първия брой, 12, наистина той излезе на 12 февруари 90-та. Но беше започна правенето му, започна поне месец преди това, януари. Като тук над главата пише, че издание, всекидневник на Съюза на демократичните сили в България. Всъщност, вестник Демокрация тръгна формално, юридически погледнато, като издание на независимия синдикат на журналистите в България. Този синдикат беше сформиран в сградата на СДС, малко след като я приехме. Аз мога да разкажа как я приехме, защото я приех заедно с Стефан Гайтанджиев, покойния. Тя беше дадена от Луканов. Няма как, ще отваряме скоби в скобите понякога, защото така е разказа. Луканов я даде януари тази сграда, Раковски 134. Сигурен съм, че е дал с така едно вътрешно злорадство, тъй като това беше сградата, в която се помещаваше неговия опонент Огнян Дойнов. Българска индустриално-стопанска асоциация, така се казваше. Той я държеше тази асоциация Огнян Дойнов и това беше тази сграда. И когато СДС му поиска сграда, той, така да се каже, с някакъв вид ирония е дал тази. И един ден срещам Стефан Гатенджиев, тук по Раковска, където минаваше ежедневния ни маршрут. Той вика, айде с мен, Луканов даре сграда. Отиваме да я приемаме. И отидохме двамата. Там някакви хора описаха колко етажа, колко стаи, какви мебели има и това беше. И това е било началото на януари 90-та. И след няколко дни веднага почнаха да се нанасят хора и там беше определен, бяха определени три етажа за вестник Демокрация. Кой даде идеята за този вестник? Идеята за вестника се роди по-рано. Събирахме се в къщата на Димитър Короджиев на руски паметник, където имаше идея да вече оформили се Съюз на демократичните сили да има свое издание. Беше определен и главният редактор, Родан Василев. По какъв начин не мога да кажа, но беше казано, че той ще е главният редактор, мъжа на Блага Димитрова. Това е преди да дадат сградата, може би още декември, втората половина ноември или декември, даже преди да се обяви на 7-ми Съюза на демократични сили в Радисън, тогава София. Така, за вестника да се върнем. Значи, първата половина на януари се събираме в вече кабинет, който беше даден на Йордан Василев като главен редактор. 9 човек. Това са Йордан Василев, Пламен Деракчиев, Дончо Иванов, който по-късно стана вице-президент на Подкрепа, Волен Сидеров, Весела Петкова, една журналистка, която просто трябваше нечетно число, бяхме 8 и буквално в коридора излязохме, тя минаваше, Весела ела тук, тя беше 9-я човек. Цветан Пенчев, юрист, който работеше за Екогласност, Войнир Милков и губят ми се едно или две имена, но до тук изброените подписахме учредителен акт. Днес ние, деветимата, създаваме независим синдикат на журналистите в България, който ще издава вестник, наречен Демокрация. Тъй като беше решено, той да се казва така вестник. Но нямаше формална, юридическа, административна процедура по въпроса. Регистрирахме този синдикат, това тогава ставаше бързо, нямаше закон за партии. Синдикат можеше да се регистрира много бързо, за дни буквално. И всъщност този синдикат стана легитимният издател на вестник Демокрация. Може би цялата първа година беше така.
След това вече беше сформирана агенция Демокрация, която стана стопанско тяло, вече по закон за търговските дружества 91-а. Но цялата 90-та вестника беше издание на този синдикат от 9 човека, изброените. Надявам се да се сета и за последното име, което ме бягва. И там се подготви екипа. Започнаха да идват хора, да се предлагат. Беше една така много суматоха в тия дни. И в крайна сметка на 12-ти се подготви първия брой, който излезе с най-голяма снимка на Петър Слабаков. Тя е от 3 ноември. Шествието, което екогласност, и аз участвах в това шествие, връчихме събраната подписка, която събирахме по време на екофорума между 10 и 26 октомври пред градинката на Кристал. И тази подписка вече събрана от не знам колко хиляди, може би, колко, вече ще сбъркам тук, може би 30 хиляди подписа, беше връчена в Народното събрание и тази снимка на Слабаков, която излезе в първия брой, е от връчването на подписката. Той беше тогава председател на екогласност. Самия вестник тръгна като редакция механичен сбор. Някой дошъл от труд, някой дошъл от неизвестен вестник или въобще не работил във вестник. Но имаше ентусиазъм, имаше така една хубава атмосфера при повдигнатост. И си спомням, че по едно време екипа стана над 100 човек. В същото време течеше кръгла маса. Тук пак ще отворя скоба. Едно връщане да кажа, че преди Демокрация аз участвах в направенето, в изготвянето на вестник Кръгла маса. Защото Кръглата маса тръгна на 16 януари в Народното събрание, след това се премести в НДК. И пак така, нали, по активните, които работихме там, решихме да направим вестник. Кои са това? Александър Руданов, Едвин Сугарев, Мишо Неделчев участваше също и аз. Това се изпълня като екип, който направи кръгла маса. Сашо Руданов така пишеше основните материали, Едвин написа също някакви текстове. Аз имах един или два текста. Два текста имах със сигурност. Един беше тип памфлет и поне три снимки. Тогава се още снимах, тъй като занимавах с фотография дълги години. Този вестник излезе в един единствен брой. За съжаление, аз го нямам. Не знам в Народната библиотека дали го има. С това, което знаем, е, че Кевор Кеворкян пази един брой, такъв поне. Той е колекционерски брой. Колекционерски, наистина, един единствен. И той беше подготовката за Демокрация. Интересното е, че когато тръгна вестник Демокрация, нито Сашо Руданов, нито Едвин Сугарев започнаха работа в него като така професионални литератори. Аз започнах работа от първия ден. Бях назначен от Йордан Василев за спецкор. Имаше такава длъжност, такава функция. Специален кореспондент. Специален кореспондент означава коментатор, който коментира свободно. Тоест не е в ресор социална политика, вътрешна или международна, а си коментира, понеже Йордан Василев беше казал, че пиша добре и съм добър коментатор. Мои неща бяха излизали по Свободна Европа, в сам издатския печат. И това ми беше функцията във вестника, поне първите 6 месеца. Сега през това време кръглата маса приключи и се реши да се правят избори за Велико народно събрание. Това бяха юни месец на два тура. Мисля, че 10 юни беше. Юни месец проведоха избори и Йордан Василев стана депутат в Великото народно събрание. И вие станахте главен редактор. Ще разкажа как станах. Това е много интересна история, защото до ден днешен ме питат хора как стана така. Ето как стана. Йордан Василев беше заявил, че стане ли депутат, той ще се откаже от главното редактор, защото не било редно или нещо от този род сега. Но си спомня много добре, че той пред колектива го казваше това. Стана депутат и и аз започнах да мисля, че нали, това, което е казал, върху това, което е казал, и да търся човек, който да го замести. И се спирам на, спирахме се на Румяна Озунова,
която, с която бях така в много отношения добри, която беше по време на екофорума, тук просто бях плътно до нея. Тя някакси ме избра за водач, страхуваше се от провокации и прочее. И започвам да убеждавам Желю Желев, да говоря с Желю Желев, че Румяна Озуй, той се съгласи веднага, че тя би била добър главен редактор. И започваме преговори с Румяна. Тя също не се е върнала, тя се е прибрала в Мюнхен. И аз си се обаждам буквално всеки ден или през ден. Викам, Румяна, тук сме спрели, Петко Симеонов, Желю, всички са съгласни, че ти си главният редактор. Тя, нали, хем е полскана, хем каза, ох, трябва да помисля, трябва да помисли. Започва едно така протакане във времето. В същото време Родан Василев замина някъде, изчезна буквално, прибрал се в Троян или какво стана. Вестника стои без главен редактор. Имаше един момент, който така получи се напрежение. И аз започвам вече да нервно да се обаждам и казвам, Руми, какво става? Чакаме те, идваш ли? И тя накрая изплю камъчето и каза, че това е последната година в Радио Свободна Европа. Ако не е приключи, ще се загуби пенсията от колко хиляди марки тогава. И че всъщност не й дават, тя искала да излезе от примерно една година, някакъв творчески отпуск, да дойде тук, да бъде главен редактор за известно време и да се върне пак. Но Свободна Европа тогава беше към Държавен департамент на САЩ, казали, че това не е възможно. И ако иска да избира, да каже, или едното, или другото. И след такива доста дълги протакания, и тя просто каза, сори, съжалявам, невъзможно ми е. Аз си спомням тогава, че отивам, Петко Симеонов беше директор на вестник. Имаше такава длъжност. Една реминесценция от по-старите преди 9 септември. Вестниците са имали директор, който се води като стопански директор и отговорник пред закона. И Петко Симеонов беше директор на вестник. Отивам при него и казвам, Петко, Румяна не може. А ние вече сме приели коалиционен съвет и гласува издателския, имаше издателски съвет, той повтаряше на практика. Коалиционен е гласувал решение да бъде Румяна Озунова. И Петко казва ми, тогава ти поемаш, като изпълняваш тълженството. И аз викам, чакай, не съм журналист по образование. Ти поемаш, ти знаеш как, такова от всички тук, познаваш нещата, давай. И като ти кажат давай, и Петко тогава, той не си поплюваше, той беше абсолютно без така церемонен човек. И той е жив и здрав, дано дълги години. И аз, дето се казва, козирувам и тръгвам да изпълнявам. Викам и добре, изпълняваш. Това докато издателския съвет реши на кого се спре. Иде. И започвам. Почваме работа. Имаше едно обновление, нови замглавни. Повиках и даже мисля, че в началото на дали беше началото на 91-а, края на 90-та, започнах да мисля за нов дизайн. Всъщност го направих вестника. Какво променихте в дизайна и в редакционната политика? Промених това, че първо в началото издание на Демокрация Йордан беше приел един принцип за главата да започва с редовна буква, не с главна. Да. Това било в някакъв вестник на времето, 20-те, 30-те години и го харесало. След това тази потопена глава, която всъщност тя не е нагоре на върха на страницата, беше потопена отдолу. Самия начин по направене на материалите, те бяха някои от тях много дълги. Просто взех един дизайн от западни вестници. Това няма нищо ново, не е нужно да измисляш. Направи го в малко стил. Кои вестници имаше ползвахте? Ами, US Today, може би US Today, който тогава беше голям формат, имаше отстрана колонка и материалите бяха доста по-подредени, защото в първия вариант на Демокрация те се разтичаха, имаше едни ръкави, едни крака изтичаха, бяха по-неугледно беше. US Today, точно така, това беше вестника, от който взех образец и тогава вестниците бяха голям формат, А2.
Сега вече няма такива формати. Сега всичко е А3. И беше 4 страници. Аз въведох още 2. Не само това. За първи път в България въведох предпечат с Macintosh, на Macintosh. Купих компютри Macintosh, които тогава бяха върха на най-модерното нещо на света. Спомня си, че имаше заместни главни редактори Георги Георгиев, Геш, Краси Георгиев, другия, които така по-старата школа и гледаха много изподвежи, защо тия компютри, кой ще работи, как ще... Тогава още се набираше на пишеш на мъж. Самия вестник се набираше и печаташе в цеха на там, където беше работническо дело, после Дума. И в едната половина се правеше Демокрация, другата Дума. То да нямаше... Полиграфически. Като текстовете се набираха на ръка в касите с уловните букви въобще. Една технология, която сега няма как да си я представят. Взимам първия Macintosh. Правим предпечат и го пробвахме на тази, на двете вътрешни страници. Всъщност, първа, втора, трета, четвърта, които бяха, влизаха като флошка в четирите, за да не стане нещо все пак, нали, ако другите четири да излязат. Дума, след това започнаха предпечат на компютър. Защото се смяташе за рисково още. Компютъра беше нещо, което не знаеш дали няма да те предаде. И всъщност 91-а постепенно целият вестник мина предпечата на компютърна обработка и доби един фасон, вече доста по-модерен. Аз останах главен редактор, после бях назначен за редовен, вече като мина, значи от някъде септември 90-та до края на 91-а. Изборите за президент минаха. Значи януари, февруари, може би точно 92-а, се събра издателския съвет и каза, всичко е много добре, спечелихме едните избори. 91-а октомври СДС спечели с малко, но завинаги. 92-а Желю спечели. Вестник имаше голяма заслуга за това, разбира се. И си спомня, че казаха така някои тогава другари от върхушката на СДС. Да, всичко е много добре. Спечелихме матча, но трябва да сменим треньора. Това беше решението и избрах Енчо Мутафов тогава за главен редактор. Така, до тук с този поглед, в който аз участвам в Демокрация. Значи от началото, от основаването, синдиката, който го издава, до януари, до края на януари 92-а. Колко беше тиража? Спомняте ли си? В началото тръгна с около 70 000, защото тогава хартията се отпускаше от отдел печат. Ето тук на Славейко се намираше. Държавно. Тоест трябва да се отпуснат, да ти разпише Министерски съвет. И отпускаха хартия като за толкова. След това, като дойдоха изборите, Луканов беше министър-председател, отпусна повече хартия. И си спомня, че е стигал до 250-300 хиляди. Мисля, че рекорда беше над 300, между 300 и 400 хиляди. Цената беше 15 стотинки, после стана и 30. По мое време работиха не повече от 150 до 180 човека. Като по стария тертип на редакциите имаше отдел социален, отдел култура, отдел външна, отдел, на отдели бяха. И в завършък да кажа, че не малко от сегашните шефове на медии са били или репортери, или са работили при мен. Някои имена да кажете. Например, Стояна Георгиева, шефа на медия Пул, беше и шеф на говорител на Костов. Тя беше репортер вътрешна политика. Георги Коритаров, репортер вътрешна политика. Светлана Джамджиева, репортер в също вътрешна политика. Нора Стоичкова работеше преди. Тя не е някакъв шеф сега, но момент само да се сетя. Сигурно ще се сетя и други. Но тези са, които на първо така място се срещам. Любо Кольовски по едно време беше заместник главен. Дойдоха от Свободен народ. Началото на 91-а дойде една цяла група, защото вестникът
Или спря, или стана седмичник, едно от двете. Седмичник и после спря. Венци Лаков тогава дойде, Любо Кольовски стана замглавен, той така беше известен журналист. Кин Стоянов работеше в известно време в Седна на Радой Ралин. Владо Левчев беше в отдел култура. Да не пропусна, че в края на 90-та, началото на 91-та, започна да излиза една притурка на вестник. Демокрация, литературен вестник. Който се правеше от Едвин Сугарев, Владо Левчев, Ани Илков, Румен Леонидов, участваше чат-пат и го оформяше Стефан Десполов. Много известен, голямо име в покойник, за съжаление. Той беше художник на Народния театър, плакатист. И във всеки брой имаше една карикатура, той, гротеска, той рисуваше много интересно. И този вестник стана една... Как да кажа? Той беше отговор или кореспонденция с вестник Култура. Нещо като младите срещу старите. Червения срещу сини и така нататък. И там имаше една така много любопитна и много симпатична престрелка с размяна на памфлети, на стихове, на закачки и какво ли не. Интересен вестник. Аз сега даже съм накарал моите колеги да изварят от Народната библиотека някои броева от там. Аз участвам в него с разкази, с стихове, защото съм писал винаги някаква такава, такъв тип на литература. И той беше една много интересна добавка към... След това дадох помещение на Александър Руданов да направят Век 21. Това беше изданието на Радикална демократическата партия, Елка Константинова. 200 и дадох от нашите. И така и те работиха, да се вика, под нашето крило. И това е един период, който си го спомням като много динамичен, с непрекъснат поток от хора, които влизат и излизат. Непрекъснато хора, които ме чакат за нещо да ми кажат, да поискат, да споделят и т.н. Страшно натоварващо и в същото време много еуфорично. Помня, че по едно време спях в кабинета си. Не за друго, защото ми беше по-удобно. Бях между две квартири тогава. Нещо интересно. Бях от Координационния съвет на СРС бяха така издействали няколко апартамента и гарсонери за активисти на СРС. И спомням, че един от тях го взе Пламен Даракчиев някъде към Универсиада апартамент, защото той е семеен. Аз съм ерген, нямам семейство, гарсонера ми се пада. И идва Вяра Николова, това е бившата жена Петър Емил Митев, явиш секретар в Координационния съвет. Получи, вика, гарсонера в Люлин. Вика, моля, какво? Как? Къде? В Люлин? Викам, ще ходя в Люлин и се връщам. Не, аз живеех тогава на една мансарда на 100 метра от Раковска, 134. Викам, как бе, луди ли сте? Така, не можах да... Христофор Съвев получи някаква. Спомням, кой още там? Георги Спасов, който нямаше жилище от фонда на общината. Тогава се разминах с това жилище и по едно време си спях там и беше много удобно, защото станеш, сутрин избръснеш се, измиеш се и започваш. И те идват и не се чуряха, как може толкова рано шефа да е тук. Но това да го прикрепим към така романтичната част. Политици много важна, много важна роля на вестник Демокрация в пролетта на 91-а. Значи СРС се разцепва на радикална част и умерена част. Радикалната част, това са младите, Георги Марков, Александър Руданов, Стоян Ганев и други, които искат да се отиде на избори. Защото от Великото народно събрание, от юни 90-та, си върви на Великото народно събрание, конституцията още не е приета, обаче се очертава това Велико народно събрание да продължи 2 години. И може би повече нямаше, то нямаше срок, нямаш конституция, имаш кръгла маса, която решила ще има Велико народно събрание и фактически се оказа един парадокс, това ВНС можеше да продължи 5 години. И по-младата част в СРС започва да нервничи. В същото време е направен кабинет, който е коалиционен. Димитър Попов, имаш заместници, вице-премиери от СРС, Луджев, Пошкаров и министър Иван Костов от СРС.
имаш Александър Томов от БСП. Тоест, на практика, декември 90-та направих един коалиционен кабинет без избори. Луканов подаде оставки и вместо да има избори, събраха се при Желев. Аз имах съдбата да присъствам на това събиране и започва да се умува. Какво ще се прави? И Желев казва, няма да се ходи на избори, защото е много опасно, ще се пролее кръв. Ще съставим някакъв кабинет на прехода. И съставят кабинета Попов. Само, че СДС, което водеше тогава по рейтинг, и ако имаш избори, ще да ги вземе, всъщност почна да пада, защото хората почна да им пада така енергията. Те казват, чакай, вие какво направихте? Съглашателство. Коалирахте с БСП. И тогава тази радикална група в в СДС реши да не подпише конституцията. Всички си спомнят, вече те наречената главна стачка на Полянката. Те искаха да изразят по някакъв остър начин несъгласието, че продължава Народното събрание и да се отида на избори. Каква линия държаше демокрация? Демокрация се разцепи буквално. На Желев беше против тази главна стачка и против това радикална част на СДС. Няма забравя как му гостувах, живееше още на Чавдар Войвода. Сядам и аз почвам да го питам, добре, според тебе, какво трябва да се прави? Извади една домашна ракия, нямаше друго мазе, освен една връзка чесън, спресен чесън. Две връзки всъщност, изядохме двете връзки, спихме ракията и си тръгнах без въобще да знам какво ми е казал. Тоест, беше толкова объркан, че не знае, но само... Разбрах само, че не харесва Стоян Ганев, Александър Иванов, Едвин Сугарев и другите радикални в СДС. Добре, но какво трябва да се прави, той не ми каза. И аз взех решение да подкрепя тази радикална част. Тогава вестника застана зад нея, за 39-те. И тъй като нямаше други медии, аз мисля, че това изигра немалка роля. Да... Един много любопитен момент. Един мой приятел в ръководството на Jazz Air. Това беше първата частна въздухоплавателна компания. Направиха първия полет София-Нью-Йорк. София-Нью-Йорк, пряк полет. И той ми осигурява билет, понеже сме приятели, съученици от гимназия. И аз с билет за Нью-Йорк. Вестник Дума вече пише, главен редактор на Демокрация ще лети за Нью-Йорк, нали, о, привилегия, ах, не знам си какво. Това време започва главната стачка на 39-те. И аз казвам, какъв Нью-Йорк, бе? Бе, глупости, почват тук събития и заразах това. И вестник Дума остана с пръст в устата, защото всъщност не отидох така, не можах да отида. Но не съжалявам, защото винаги съм предпочитал събитията тук. Така беше и 89-та. Можех да замина, имаше една фондация, бях осигурили стипендия за Франция. Просто я зарязах, защото ми беше по-интересно тук. Та, пролетта на 91-39-те, вестник Демокрация взе тяхната страна и това нарек. В крайна сметка, октомври месец се отиде на избори и СДС тогава обаче вече разцепено, защото излязоха Петко Симеонов, Земеделците, Милан Дренчев, Дертлиев, направиха СДС център, не влязоха, обаче откъснаха едно 10, може би 11-12%. И СДС наделя над БСП само с 1%, беше принудено да се коалира с ДПС. И после вече знаем историята. Шута, ДПСарския и кабинета Филип Димитров, който падна, се самосвали на края на 92-а. Та това е ролята на демокрация. За изборите на Желев смятам също, че имам заслуги, защото тогава колко хора си спомнят, колко Велко Вълканов беше срещу него, заедно с Румен Воденичаров за вице, колко много беше на първия тур, беше малко кантар работата и беше, бяха се оплашили Желев и щаба му. И така, това е. Какво си обяснявате, че вестник Демокрация може да просъществува десетина години? И по някакъв начин на фалита му предизвести съдбата и на СДС в някакъв смисъл. Той самия вестник беше така някакси отражение и резонанс на това, което самото СДС. Самото СДС претърпява много големи трансформации. От сбор между 16 коалиции, партиите бяха, малкото бяха социал-демократи, земеделци, Демократическа партия. Другото всичко бяха граждански сдружения. Това бяха
декември 1989. През годините се оформиха и други партии, появиха се зелена, например, колко хора се помнят, че Филип Димитров влезе в Координационния съвет на СДС като заместник председател на зелената партия на Соломон Паси. Заместник на Соломон Паси. И после стана, по препоръка на Желев, стана лидер на СДС, защото Желев смяташе, че той е най-безопасен. Тоест, най-така няма да му създава проблеми. Дертлия беше къде по-силна фигура от него. Така че вестникът беше отражение на това, което става в СДС. През годините СДС претърпя трансформации. След 95-та стана партия. Монолитна партия. Вътре се оформяха Кинжали, по-умерени, да, по-неумерени и т.н. И в крайна сметка след пика беше през 97-ма, когато след Жан Виденов, когато тогава обаче пак ОДС 137 депутати, никога повече СДС не постигна такъв успех. Оттам вече започна спадането надолу, при идването на Симеон съвсем. И съответно вестника губеше и това значение, което имаше. Но, между другото, в пиковото време на СДС, аз не мисля, че то вече тогава имаше друга преса, имаше телевизии, които появиха се първите частни. Битеви се появи 2000-та година. Това беше Ефир 2, който Иван Костов, правителство на Костов, продаде на една чуждестранна компания. До ден днешен не знам каква точно беше. Тя, но те или иначе това беше. След това се появи и нова телевизия. Тоест вече имаше мощни медии, които иззеха ролята на вестник. Поначало вестниците започнаха да губят значението си. Мисля, че при Невенко Панданова се превърна в таблоид вестника. Стана таблоид. Последно, мисля, че тя беше последно главен редактор и не. Не, тя напусна, накрая остана да. Вестника без главен редактор. Имаше директор, но нямаше главен редактор. Свиленов изпълняваше като заместник и изпълняваше. Да, я. Просто вестниците загубиха значението си, демокрация пък още повече, защото не изразяваше единство на някаква мощна политическа сила. Но така или иначе, това е период, който няма как да се зачеркне, омаловажи, свързане, при мен разбира се, с много емоции. С много хубави емоции, каквото и да говорим. Макар че и тогава видях какво ли не. Видях и предателства, видях и интриги и всичко възможно. Когато Филип Димитров стана министър-председател и се премести, защото той тогава се помещаваше на горния етаж над мен, премести заедно с него, някакси се опразни. И от вестника вече спряха да се интересува, защото отиват в сградата на Министерски съвет, в парламентарно мнозинство с ДПС и някакси вестника остане като... Между другото, тогава за тези избори е много интересен, любопитен факт. Листите се пишеха на пета етаж над мен, където е Филип. И четвъртия всъщност беше. И под стълбите вървяха едни, тичаха едни хора, земеделци или нещо. Подкрепа джиите да водиха всичко. Подкрепа тогава дирижираше писането на листите. Нито един човек от СДС, от Подкрепа, аз съм основател на Софийската Подкрепа, септември 81, не дойде да каже, бе, бай този, както Радан каза веднъж Кънев, аджеба, така да те пишем някъде в листите. Не. Нито едно предложение не получих. Аз съм главен редактор на изданието на СРС. Просто нямаше такова. В комисията, която пишеше листите, бяха Йордан Василев, Радо Ненов от Подкрепа, вице-президент на Тренчев. Не знам кой още. Може би Филип Димитров, може би още някой. Не мога да помня. Това беше една постоянна комисия, която одобрява там заявленията и отхвърли или одобрява. Нито едно предложение. После след време си дадох сметка, защото тогава пак кипеш непрекъснато, всеки дневник. После дадох сметка за това и си викам, това е много интересен момент.
И вече като влязоха октомври, Стефан Савов, председател на събранието, и ме викат в зала Запад, групата на СДС. И няма забравя, Стефан Савов сърдит. Как може на първа страница да излиза вместо декларацията Демократическата партия, която изпратихме, на годишнина от Пърл Харбър, примерно. Защото спомня си, че беше точно свързано с нападението на Пърл Харбър. И бяхме сложили снимката и припомняме как САЩ влязоха във войната. Какви са тия, какво, откъде на къде? И някаква такава, вече, нали, карат се. А ние сме седнали, аз, Любо Кольовски, Невенко Панданов също беше, беше вече дошла във вестника. И така 4-5 човека, ръководство на вестника. И аз ги слушах, по-малко станах и викам, господа, аз вас не ви познавах през 89-та, когато правихме дисидентски движения. Вас също, викам, господин Савов, ви нямаше тогава. И така, държах се малко, не така, както са предполагали, вероятно, да веднага да си направя самокритика и да се разплача. И те от това точно така са озлобили, че вече според мен и това вече е взело, е имало решаващо значение, защото това е края на 91-а, вече да се съберат и да кажат, я това да го махаме, защото това е, виж, той какъв е това, какво се прави. Та така беше работата. И всички по-нататъчни фази в историята на ЗС са последица от точно такива. Грандоманщина, мегаломания, кой е по-така, интриги между отделни лидери и прочее, и прочее. Та това е историята на демокрация. Политици минаха ли през вестник Демокрация като сътрудници, като автори, като част от екипа? Като автори, може би, се появявали някои, от които... Но не мога... Не, всъщност не мога да се сетя автори. Колкото е да... Не знам как ще... Продължително се сещам, че статия на Иван Костов е излизала Демокрация по мое време. Но той беше пишещ човек. Той имаше тази нагласа, икономическа статия. А от политици наистина просто не мога да се сетя. Нито такива, които станаха депутати, нито които са ставали пред... Александър Йорданов, разбира се, да. Той е писал, но той след като направиха своя вестник, той си пише в век 21. Иначе той пише човек и е писал много статии. Сугарев, с Сугарев се сещам, но не много често. Значи просто доста... Той по-скоро участваше в литературен вестник, защото той си е литератор, поет и там си водеха престрелката с Копринка Червенкова. Политици. Кои други политици да се сетим? Просто не мога да се сетя политици, които са ставали на някакви позиции в държавата нещо, които да са писали в вестника или пък някой да ги е запомнил. Сега, разбира се, един Михаил Неделчев също пише човек. Той е политик, той беше зам.председател на Радикал-демократите, но аз го броя повече като към интелигенцията, към литераторите. А от тези, които ги наричаме политици, в смисъл останали в историята като имена в държавно управление, политическо, в партийно, не мога да се сетя много. По-скоро вестника се правише от журналисти, които работеха. Външни автори, доста рядко. Един от външен автор е сега следващо, Михаил Константинов. В момента е шеф на инфоцентър, инфослужбата. Той е математик по образование. Той беше донесъл една статия за 500-те хиляди фантома на първите избори. И се оплакваше, че никой не иска да ме публикува. Викам, да, тук пуснах му. Той до ден днешен повтаря, че няма да забрави как. Те бяха двама автори, беше с още един негов сътрудник. Иначе не мога да се сетя за политици, които да са от имената, които Филип Димитров, например, няма текст. Желю Желев... Значи, ако нещо като изказване, нещо като нещо, с което да е свързано с кампания, но статии, такива, които... Специално за вестника. Специално за вестника, рядко, да.
Вестниците са очевидно част от вашата житейска и политическа биография и тази седмица, с което да направим преход към актуални въпроси, ако позволите. И тази седмица имахте проблеми с публикация в Атак. Публикация предизвикана по повод изказване на ваш коалиционен партньор в телевизионно предаване. Не може да се каже, че съм имал проблеми. Просто екипа на вестник Атака отговори на една обида и мисля, че това е логично. Аз не искам да се спирам на обидата и на това защо е произнесена, вероятно в момент на нервност. Да кажа за вестник Атака няколко думи, защото той, това е вестник, който съм поддържал вече наистина от... Той тръгна като всекидневник 2005-та, от октомври. Имаше период, ние сме в парламента тогава, аз съм председател на групата на Атака. Всеки божи ден аз пишех колонка на първа страница, коментар. Вие знаете добре, че кратките форми са най-трудни. Примерно 20 реда. Всеки ден по актуална тема, всеки ден. Това е, може би, в продължение на 2 години, 3 години. И някъде, мисля, че 2011-та стана седмичник, защото вече трудно се издържаше, но няколко, значи от 2005-та до поне 7-8 години беше всекидневник и никой не вярваше, че ще издържи и ще го поддържам. Спомня си, че като излезе първия брой ли беше, да, един от първите, се засичаме с Петю Блъсков в едно заведение, Емо Петков, бяха тая групата, която през групата, Радостинка, Бог да я прости, и Блъсков, ей, Бай Сидоров, той така нещо, Бай Сидоров, това, колко време ще излизат вестник? Мигам, примерно няколко години поне. Той не вярваше, че ще излиза. Дълго време още смятаха, че си играе на вестник, но той си беше хубав. Вестник имаше много сериозно присъствие и продължава да излиза. Продължава само, че сега някой ще каже партийния печат. Аз не го гледам като партийен печат, гледам го като изразяване на мнение или пък влизане в ниша, където няма никой. Така и с телевизия Алфа, която 2011-та тръгна, просто защото имаше период, който аз не бях категорично не бях отразяван като политик, като водач на партия, като избран от над 300 хиляди човека, 2006 от 650 хиляди, нула отразяване. Най-фрапиращия пример, защото те са стотици. 3 март 2006 година. Събирам между 30 и 50 хиляди човека на площата Свети Александър Невски. Невиждано от 90-та, от големите митинги. Нито един кадър в нито една телевизия. 2006-та вече тогава съществуват Нова, BTV, БНТ, може би още някоя съсета, но тези трите големите. Камерите им бяха там, а нито един не показаха изобщо, просто е така един общ план, само колко хора са събрали. Да не говорим за речта ми, за думите ми, не. Значи аз съм в парламент. Говорим тук не за самолюбие или нали, нещо ме... егото ми е на... Не. Медиите са длъжни да предават на обществото това, което то избира. Част от обществото е избрало партия Атака, мен. Аз съм в парламента, значи медиите са длъжни да казват на хората този, който сте избрали, говори това и хората, които събира, са тези. Толкова с нищо друго. Аз не искам да ме хвалят. Така. Нито дума. Зададохме въпроса не за друго, а защото предизвика това напрежение поредно между вас и Валери Симеонов. Друга поредица въпроси за целостта или разпада на коалицията. Обединени патриоти. Пред разпад ли са обединени патриоти? Аз мисля, че тримата лидери на тая коалиция сме на мнение, че сме подписали споразумение и план за управление за 4-годишен мандат. А сега тези въпроси и тези съмнения за разпад идват от неяснотата как ще се яви на евроизборите. Май месец ще има евроизбори. Аз бях на мнение, че трябва да действаме заедно и да направим силен резултат. Това се вижда, че е все по-невъзможно.
по различни причини, но не искам това да се превръща в нападки към някои от другите двама по никакъв начин, защото изобщо не ми е това цел и не е смисъл. И тук трябва да се каже, може би, за първи път го казвам, че не трябва да се обвързват, вече го виждам, констатирам го, нещото така го искам, нещото е мое мнение, че ако стане така, че не се явим заедно, а по някакви други начини, то програмата за управление това на това не трябва да се отразява. Тоест, да не се свързва явяването на партиите в ОП, Обединени патриоти, по-отделно или по различни други формати, да се обяви, че това е край на управляващата коалиция. Ако това моите колеги се умеем да го съобщим на обществото културно и убедително, аз ще съм доволен, защото останалото, отношенията между нас, ето се вика, ще си ги изчистваме, оправяме, може пак да се развият, нищо не е гарантирано, но ако това се разберем, то ще има един сигнал, че нашето явяване на евроизборите няма връзка с довършването на мандата. За мен това е важно, защото сега много критики има към управлението, но първо се вижда, че някакво алтернативно управление не може в момента да се формира. Второ, има неща, които са положителни, които искат повече време и процес. И в крайна сметка, нека път Борисов да се завърши веднъж един мандат. Че ще му стане уроки. Навик. Да. А ще подкрепите ли концепцията на вашия колега Красимир Каракачанов за справянето с циганската престъпност? Срещу нея видяха доста реакции. Ами аз се видях тая концепция. Много се радвам, че колегите от ВМРО са така положили усилия в посока на тая тема. Сега, разликата, аз поне съм бил и в опозиция, сега съм част от управляващото мнозинство в парламента. Разликата, когато си в управлението, е, че когато пишеш концепция, трябва да кажеш и как тя ще се приложи. И затова няма да се спирам, те са много страници, видях ги, но няма неща, които да не съм съгласен или пък да противоречат на вижданията ми. Напротив, даже в разработките на партия Атака и има голяма част от това, но не е това въпроса, кой ще ги каже или пък ти защо ги казваш, пък аз първи ги казах. Не е това въпроса. Въпросът е дали и как могат да се приложат. Затова моя съвет ще бъде към Каракачанов, когато се видим, надявам се, тази седмица да имаме съвет, да внесе тази концепция в Министерски съвет, той е вице-премьер, да я внесе там, да се разгледа в Министерски съвет и ако тя там се приеме, при нас, аз съм в парламент, аз не съм в Министерски съвет, при нас да дойдат законовите промени, които Министерски съвет или отделни министерства смятат, че трябва да бъдат направени. Господин Цветанов, като лидер на най-голямата парламентарна група, да кажат да, добре, ще ги приемем. Аз като лидер на Обединени патриоти, Воля, БСП, ДПС също ще си кажат мнението. И тогава ще се види кое може да стане и кое не може да стане. Като най-голямото ми, така най-голямата ми забележка, предупреждение и подчертаване е в никакъв случай една такава концепция не трябва да води до напрежение, тъй като това е много опасно за България. У нас ромското население е много голямо на брой, голям процент. Натрупани са страшно много проблеми. Те не могат с един удар на меча да се разсекат. И затова трябва да се работи внимателно, трябва да се работи конструктивно, без да се предизвиква напрежение, това, което го наричат междуетническо напрежение, но както и да го наричем, гражданско напрежение. Защото това е възможно. Това ще бъде моето предупреждение и към Каракачанов и пред правителството. Аз смятам, че Борисов също ще погледне по един такъв разумен начин на концепцията. И да видим практически какво може да се направи, така че това да не се приеме като репресия, като натиск или като отнемане на права на част от групата от обществото. И още един въпрос от седмицата за Македония. На посещение беше премиера на страната Зоран Заев, но остават и тук съмненията за качеството на подписания договор за междусъседски
и сътрудничество. Той е различен от договора с Гърция. Там Гърция разчисти проблемите си. За България остават и човек би си помислил, дори че и те първа започват с членството на Македония в НАТО и Европейския съюз. Аз мисля, че за това членство трябва да има българско съгласие, да започне от края. Но само да отбележа колко беше сложно, колко продължава да е сложно това отношение с Македония. Спомняме си дипломатическата дейност на Борисов. Това, което направи с лидери на съседните държави. И тогава имаше голямо раздоверие в обществото ни. Това, което се прави с Македония, дали не е, даже някой му нарекаха предателство, силната дума, национално предателство. Защото този договор водел до признаване на македонска нация и език. Другите обвинения бяха, когато между Гърция и Македония се сключи споразумение за името, защо България не участва и защо не взе отношение. Имаха основания тия критики, но за да отговоря защо и кое и защо, кое не, трябва да съм Борисов, защото той знае, той има пълната информация. Аз не мисля, че на един български премиер му е лесно да влезе в тая тема и да стигне до някакви решения, нещо, което да се реши. В крайна сметка, така мисля, че повечето хора приеха за успех това, че ние отпушваме някакви отношения с Македония, защото до сега нямахме никакви буквално и това беше парадокса. Гърция, която не признаваше името си, търгуваше, отваряше банки, албанци, Турция, кой ли не, всички други, Сърбия, разбира се. България нямаше даже, почти нямаше икономически отношения. Това до някъде се регулира сега с това подобряване на отношенията. Но може обаче, да се подобри самия договор, така, именно, това, именно това такова подобрение аз предложих още през лятото на миналата година. За сега го предлагам медийно и в така като обществена интерес, защото искам да видя готовността, дали ще се приеме. Това е един анекс към договора, написан е много внимателно, много добре юридически. Самият договор позволява да има анекс към него, така че да не каже някой, ама това не може да стане. А анекс е какво? Най-кратко, вие ще го представите, предполагам. Най-кратко той казва, че двете страни се задължават да не спекулират с исторически факти, събития и личности, начина по който Македония обикновено го прави. България няма как да го прави, защото няма с какво спекулира. Но тази спекулация на лице. Чухме от Заев такива неща, които подразниха, свързани с Преображенско-Лидинското въстание и по други поводи. Да, продължават едни такива подмятания, които дразнят. Този анекс изчиства нещата. Ма някой ще каже, Македония няма го подпише. Еми, ще иска ли нашето съгласие за НАТО? Ще го иска. Ето ви, дипломация, така се прави. Как изчиства нещата, анекс? Ами, той задължава страните да не правят спекулации, като има и описано как това нещо да се санкционира, т.е. да доведе до евентуално прекратяване на договора, дори до това. Или до неговото временно така, замразяване. Има начин да се... Самия факт, ако той се приеме от двете страни, особено говорим за Скопия най-вече, самия факт на този анекс да се предвижи, означава, че България си защитава по-добре интереса и ще изчезне това раздразнение в обществото с че ето виждате ли, ние подадохме ръка само, че на наш гръб е всичко и продължава с нашата история манипулацията и да. Това дразни, ще дразни и все пак има и международен Борисов има и възможността по международен начин с натиск отвън, защото в момента Македония е така много обгрижена, да се каже на ръководството на Македония, приемете тези условия, защото така е редно, а стига вече с тия детски градини, бъдете възрастни хора и престанете да спорите с България, за царе и царици. Мисля, че може да стане при една добра дипломация и един разумен подход, без истерия и без фалцет. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и аз.